В това видео ще ви покажа. В това видео ще разгледам защо Йоан Йончев прави повече пари от теб, от мен и от като цяло доста голяма част от българите, като той използва доста така позната фуния, която тук ще ви обясня, и в момента съм подготвил цял файл, в който ще ви обясня абсолютно цялата му фуния и абсолютно как той го прави, за да може да го направиш ти. Като има предвид, че ако нямаш толкова резултати, колкото него, със сигурност няма да имаш абсолютно същите резултати, като него в момента, говоря като приход, но със сигурност можеш да започнеш да прилагаш тази фуния или да я продаваш на клиенти, които вече имат доста постигнати резултати. Като това клипче ще е супер дълго и ще е супер рол, защото в момента само съм подредил нещата, разгледал съм ги, знам какво правя и в момента ще ти го обяснявам. Така, първо започнем от overview. За тези, които не знаят, Йоан Йончев е българин, който е бивш полицай, който в момента мисля, че прави по над 2 милиона оборот на година, доколкото чувам във видеята му, и предлага Bizop, за тези, които не знаят. В момента най-популярното нещо е да си онлайн коуч или така нареченото инфопродукт. Това означава, че ти продаваш информация. Като тук най-често може да се разгледа по три начина. Имаме Digital продукт. Това е продукт, който ти даваш, дали ще е книга, защо пише на английски. Дали ще е книга, дали ще са видеа. Не мога да пиша, бе. Дали ще са видеа, също презаснети, нали, това ако е едно видео, също курсове. Това са неща, които предлагаш, които са one-time purchase, които хората си ги получават, дали също PDF също става. Общо взето събрана информация на едно, която човека я взима и си я използва сам. Дали ще е готов roadmap или нещо такова. Вторият е там, където ти продаваш едно умение. Примерно да кажем, продаваш sales, обучение, как да станеш селзман, продаваш SMMA, което той предлагаш в началото и в момента предлага Bizop. Доколкото не се лъжа, това е третия път, който ти показва как да стартираш онлайн бизнес в неговия случай. Как ти да имаш собствен бизнес. Той ти предлага бизнес opportunity по този начин. Как да развиш собствен бизнес. Той не ти продава вече SMMA, как да имаш social media marketing agency или да като цяло да правиш. Защото той главно преподаваше как се обработват видеа, които, нали, да. Но това са трите вида инфопродукти, за които аз съм доста запознат. Може да има четвърти, за който аз да изтървам, но повечето хора използват тези трите, като доста хора обичат винаги да използват първия, заедно в комбинация с някой от тези двата. Като лично според мен е много по-добре, ако предлагаш умения, в които си пълен професионалист, плюс някакви даунселове за хора, които искат one-time purchase. Нека се върнем защо личният бранд на Йоан е толкова силен и прави такива резултати, а това не може. Така, ще започнем с първия overview, а именно на Instagram профила му, защото Instagram е най-актуалната платформа. Защото, каквото и да си говорим, в Instagram е най-трудно да станеш вайрал, в Instagram е най-трудно да правиш каквото и да е, но е най-лесно да продаваш, защото TikTok не продава, то е само за ентертейнери, защото когато правиш social media, има два типа лични брандове. Има educators и entertainers, като educators са хората като Йоан, които те учат на нещо, въпреки че той в контента си не е много educator, но и за това ще поговорим. Educatори, които те учат в съдържанието си, нямат много гледания, но имат верни фенове. Докато entertainers са хора с много последователи, много гледани и често те не разчитат на това да правят пари от това, че продават нещо, а от това, че имат афилиейт линкове или колаборации или спонсорства. Както и да е. Нека се връщаме насам. Ще започнем най-простия вървил. Проста снимка, на която му се вижда лицето и много лесно може да разбереш как изглежда, кой, защо, как и така. Елементарно име,
Хората знаят как се казва. Най-доброто нещо, което му направите за профилната снимка е винаги да имате ясно изразено лице, може цветен бакграунд, може замазан, няма значение, защото така лицето ви изпъква. Така, за името, ако имате бизнес, може да сложите името на бизнеса. А ако сте Йоан Йончев, сте Йоан Йончев. Ако сте Константин Грудов, сте Константин Грудов, въпреки че моят никнейм не е такъв. Няма значение. Отдолу, винаги името, като доста хора обичат да слагат slash и occupation, или какво правиш. Ето тук, да кажем си Sales Manager. Трябваше да се взема графичния таблет за този клип. Както и да е, няма значение. Sales Manager. В неговия случай той го няма. Това е нещо, което аз бих подобрил веднага, за да могат хората по-ясно да виждат какво предлагаш и какъв всъщност тип човек си ти. Но това, което забелязваме по-надолу, за което ще говорим, разбирам защо не го е направил. Така. Clearly изразено какво прави. Помагам на хора да изкарват над 2000 лева на месец цяло онлайн, като развиват социалните мрежи за клиенти. Напиши ми SMMA. Доколкото пак ви казвам, аз съм запознат, той предлага BIZOP, а не SMMA. Може да се лъжа. Не съм вътре в курса, така че няма как да знам на 100%, но или предлага това инфо, или това инфо. Но сигурно той не предлага това. Така, много ясно изразена цел. Помагам на хора да изкарват 2000 лева на месец изцяло онлайн, като развиват социалните мрежи на клиенти. Супер ясно какво ще получиш и какво ще правиш. Точно това, на което им трябва хората. Също напиши ми SMA и да научиш как. Тоест Call to Action. Супер easy, супер разбираемо. Също има линк към лендинг пейджа му, в който се запознаваш по-подробно с неговата услуга, което е много добре, защото хората ги карат да кликнат, да разгледат, да научат. И така, може би нещо, което аз бих направил е, аз бих играл по-long term фунията, която бих сложил тук по-скоро YouTube линк към безплатен курс, нали, той реално наистина е безплатен, където им даваш безплатно валю за това, което така или иначе учиш хората тук, просто го даваш безплатно и не изцяло, защото все пак нали, тези хора, които си платили, трябва да имат някакъв бенефит, това, че си платили. И също целият клип, освен, че е безплатно валю за хората, които го гледат, е и пич. Ти знаеш какви въпроси ще дойдат на хората, знаеш какви възражения биха имали и несъзнателно за тях ти ги решаваш. Така. Като нали, това е за профила му общо взето тук. Преминаваме надолу. Нещо, което е много хубаво, е, че има много добре организирани акценти. И това е до някъде, защото е част от фунията му. Защото фунията ви показвам горе-долу как работи. Горе имаме някакъв тип внимание, което какво привлича? Привлича, това е най-грозното, около което някога съм правил, няма значение, привлича хора. И те трябва да влязат по някакъв начин в фунията. След което тук създаваме тръст и накрая правим кеш от тях. Или така наречените продажби. Като какво означава това? В неговия случай това са съдържание, реклами, сторита, защото той използва Story Funnel. Общо взето мисля, че само това използва. След което преминаваме на сам, което са безплатни вебинари и след това преминаваме към продажби. Което, нали, естествено, всеки един безплатен семинар, повярвайте ми, никога няма да отидете на безплатен семинар и те да не ви продадат нещо. Тоест, те да не искат да ви продадат нещо. Всеки безплатен семинар е с цел продажба. Разберете го. Всеки безплатен семинар не случайно ти се вземат. Когато се записваш, ти вземат имейл и телефонен номер. За да могат техните appointment setters и техните closers, които са хората, които правят сделките, да ви се обадят. И когато ви си дадете номера 089 так, те ще ви пишат по Viber, по WhatsApp или директно ще ви звънат: здравейте, вие бяхте на събитието, какво мислите? Така и така, ние предлагаме това, да оборят вашите възражения и след това да ви продадат нещо, защото все пак те трябва да изкарат някакви пари. Повярвайте ми, нищо не се прави безплатно.
нищо не се прави безплатно. Защото дори безплатното съдържание, за което казах да е тук, е с цел продажба. Тоест, вие когато влезете в профила на някой, той винаги, финалната му цел е да ви продаде нещо. Тоест, вие естествено винаги може да седите до тук и само да взимате информация, но винаги може да се оставите да бъдете продадени. Което не е лошо, не казвам, че е нещо лошо, защото ако тяхната програма, техният продукт може да ви реши проблема, go for it, ако смятате, че това е човека за вас. Но имайте предвид, че всяко безплатно събитие, всичко то е направено с цел продажба. Та, начинът, по който той събира гледане, как споменах са видеа в социалните мрежи, Instagram, TikTok, YouTube, платени реклами и сторита конкретно. Защо казвам сторита? Както казах, затова стигнахме до тук. Той има много добре подредени акценти. Това е нещо, което вие трябва да правите, ако искате да продавате инфо, защото хората трябва да знаят много ясно за вас. Хората обичат да столкват. Нека бъдем честни. Дали ще е някой момиче, дали ще е някой момче, няма значение. Хората обичаме да столкваме. Хората обичаме, имаме интерес към това нещо. Дори, имам чувство, че дори най-развитите хора, те също го правят. Повярвайте ми, те също го правят. Те също отварят и гледат на някои профила, гледат някакви неща. Така че има за какво. Тук влизаме в акцентите. Ето имаме students, което аз по-скоро би го написал wins или резултати, или каквото там решиш. Аз предпочитам да кипвам всичко на български, защото сме в българската аудитория. Той не продава на чужденци, не прави нищо на английски. Аз би го кипвал на български, така че тук бих написал резултати. Тук бих написал живот, или бих сложил емоджи или нещо, което е много хубаво. Сега ще ви обясня защо. Защото тук имаме резултати от клиенти. Т.е. това е testimonials. Това нещо билдва доверие. Това е между това и това. Лайф отново е между това и това. Защо? Защото когато хората виждат, че ти имаш живот извън това да правиш тези събития, тези видеа, да продаваш нещо, те искат да ти вярват. Те ти вярват. Защо? Защото има едно нещо, което се нарича likeliness. Тоест, колко близко се чувстваш до човека от среща. И какво ще рече това? Ако имате еднакви вярвания или изглеждате по един и същи начин, ще ви дам този пример. Хората е доказано, че ако има двама човека пред тях, които им предлагат абсолютно едно и също на една абсолютно една и съща цена с абсолютно едни и същи резултати, но единия просто има едно и също вярване като тях, а другия не. Или другия просто прилича малко повече на тях. Да приемам както аз имам обици. И според това вярване аз съм по-склонен да вярвам на някой с обици, отколкото на някой без обици. Говорим ако абсолютно едно и също, ако трябва просто на инстинкт да щракна с пръсти, да взема отговор вътрешно, ще ме бута към този човек. И точно за това трябва винаги да имате акцент лайф, където показвате дали пушите наргиле, примерно. Сега си измислям неща, дали ходите на почивки, ходите на ски. И много от големите брандове дават пример с това, че те дори, примерно, качват стори. Днеска съм, примерно, в София, ще бягам от тук до тук. Ако някой иска да побягаме заедно, е добре дошъл. Аз съм супер за тези неща, защото това са нещата, които реално засилват това нещо и правят това нещо супер елементарно. Така, one on one, тук малко обяснява повече за това какво е да работи с теб едно на едно. Каква е разликата? One on one е когато той те хваща и сам ти прави всичко. Тук обяснява малко по-подробно, това е хубаво да го има. SMMA, това само за събитията. Work е как работи, което също е хубаво, показват му. Тук си показва реално нещата, докато работи. Боксинг, това означава, че показва хоби, което е част от лайф, което, както споменахме, билдва доверие. Така, кар, човека е каргай, което отново свързваме към лайф. Защото така показва, че ти си каргай. Което, нали, хора, които обичат коли, ще се инфлуенснат. Така, накратко, това са нещата, които бих оправил и нещата, които може да разберете от профил му, само когато влезете. Това е фунията му, това е инфо. Така, като имате предвид само нещо, което забравих да кажа на инфото, инфото винаги 99% е high ticket. Какво ще рече high ticket? Това са продукти, които не всеки може да си позволи, които решават доста по-голям проблем. Като най-често варират в България между 2 и 5 хиляди лева.
Като винаги има изключения, примерно като Боян Москов, който продава програма за 12 500 лева. Така, нали? Окей, продължаваме. Към следващото. Ето, както казах, Students. Тук съм го отворил, за да го видим. Има адски много сторита, които са адски много резултати, което какво е доверие. Това никога няма да спра да го повтарям, защото това е нещото, което аз казвам и на всички мои клиенти. Не ни трябват гледане, не ни трябват последователя, трябва ни доверие. Така, ето, давам пример. Това е сторито му от сега, буквално преди 55 минути, когато реших да записвам това видео, го скриншотнах. Когато някой ми каже, че от България не може да се изкарват пари, какво е това? Limiting belief или мит. Тоест, някакво популярно вярване, срещу което той застава. Това е нещо много важно, когато се изграждате личен бранд, да имате вярване, срещу което вие заставате. Неговото е това, че в България не може да се изкарват пари, защото е бил и полицай, държавен служител, бла. И резултат на човек с снимка на комюнитито. Това е много важно, да си подбирате естетиката. Той обича да показва, че има хора зад себе си, защото в България, както знаем, хората не вярват. Хората са скептични, хората не искат да вярват на нищо. И това е един плюс за вас. Буквално, ако в момента вземете, примерно да кажем, 4 клиента на безплатно, 5, направите им някакви резултати, след това почнете да се снимате с тях, почнете да ги каните, почнете да правите това с бягането, което ви казах, започнете да събирате аудитория покрай вас, ставате все по-лайкли хората да ви вярват. Така, нека се върнем към вече самото му съдържание. Тук по принцип имам доста неща, които мога да кажа. Може би това е най-слабата страна на Йоан, ако трябва да бъда честен. Съдържанията му в TikTok и в Instagram. Сега ще ви кажа защо. Защото, първо, Йоан, доколкото разбираме по профила му, той продава SMMA. Видяхме го в билото му, видяхме го в резултатите му, въпреки че доколкото аз съм запознат, продава Bizop. Но, може аз да греша, не ми взимайте думата на 1000%. Това е просто мое. Той продава SMMA. Обаче, къде виждаме нещо за SMMA? Абсолютно никъде, освен тук, което е какво е SMMA. И тук имаме споменаване някакво в резултата, който му е някакъв така. Той ги е пинал, най-вероятно, защото са му най-гледаните видеа, или поне това го е пинал със сигурност, защото му е най-гледаното видео. Но и това видео е хубаво да го имаш пиннато, сега ще ви разкажа и защо. Но тук имаме мега много неща, които бих правил. И сега веднага ви ги казвам. Първо е, както виждате, непостоянството на изглеждане на видеа. Така. Просто видеята изглеждат различно постоянно. Това са буквално, той просто тества формати. Да, това е ясно. Хубаво е да се тестват. Но просто смятам, че за човек, който е от 2 години в сферата, ти вече трябва да знаеш какво работи за теб. И по-скоро трябва да тестваш скриптове и формати, а не начин, а не angles. Това е angle. Angle е начинът, по който изглежда видеото. Формат е начинът, по който е снимано. Примерно, аз не съм го скриншотнал, но когато примерно имаме клонинг на себе си, да кажем снимаш себе си 2 пъти, при обработка се прави, че има 2 пъти теб, това е клон формат. Клон формат, но можеш да го направиш по този начин. Тоест, ти да си на тази светлина, с тези цветове, на това място, с този вид шрифтове или с този вид шрифтове. Тоест, има много различия в абсолютно всичкото му съдържание. Другото нещо, освен цялото различие в това, е, че доста е роботски написан на скриптовете. Тоест, няма нищо натурално. И това е нещо, което аз много обичам да заставам зад което, че най-големите креатори правят сурово съдържание. Говорим за съдържание, в което просто си взел телефона, застанал си, снимал си мнението и си го споделил. И смятам, че това конвъртва доста повече, отколкото всичките тези професионално заснети видеа, защото хората още само докато ги видят, те знаят, че ти продаваш нещо. В смисъл, то е ясно, ти нямаш проблем, теб не те е страх от това, че продаваш нещо. Идеята е, че все някога ще трябва да конвъртнеш нови хора. И има хора, които са супер квалифицирани, но са супер страхливи. И това е нещо, което, аз бих пречупил. И може би, ако трябва да дам съвети на Йоанката за това какво да го прави, първо е да има постоянство в
това как изглеждат видеята му, като обработка, като стил, общото да, смисъл. Другото е нещата, за които говори. Окей, продаваш SMMA. Ти нямаш нито едно видео за SMMA. Буквално имаш нула видеа, които обясняваш какво е SMMA. Нула видеа. Окей, може би това го прави с цел, защото прави вебинар в уния, за което ще стигнем по-нататък. Най-вероятно. Но въпреки това, аз винаги, абсолютно винаги бих правил SMMA видеа. Но да кажем, че той е стигнал до извода, че motivational видеята са тези, които му правят резултати. Защото, между другото, motivational видеята са едни от най-работещите в България. HyperKong, 99% от продажбите, които прави, са чрез мотивиращи видеа, когато си показва колата, която си е купил, която е GT63S на 21-2 години. Както и да е. Това, което имам предвид, че наистина motivational видеята много работят в България. Но просто първо би ги направил, да кажем, че е разбрал, че това работи за него, просто би ги направил да са една идея по-роу, т.е. по-малко скрипт, по-малко обработка и постоянно едно и също изглеждане. Другото, би ги направил да са по-nurturing от към това какво искаме да направим. Дали да ги пратим SMMA, дали да ги пратим в вебинара. Би ги направил да са по-nurturing, защото има някои видеа, които са много рандом, които са, нали, за еврото, за някакви такива неща. Тоест, ето, примерно това видео, 25 годишен те учи на appointment setting. Appointment setting. Сега ви казвам колко е объркано, защото влизаме в профил му и ние разбираме, че той учи хората на SMA. След това виждаме, че той обясня какво е appointment setting. Защото това е видео, което един пичага беше качил и беше станал мега гига вайрал. В смисъл беше станал нереално вайрал. И мен ме е ясно, че той просто е взел това видео, взел е скрипта, там човека, който му прави скриптовете, пласнал го в чат GPT и му е казал, моля те се, напиши го на български. И го е пратил на Иланката и Иланката просто го е направил. Няма лошо, наистина няма нищо лошо. Просто малко нещо, което се случва е, че тук объркваш хората. И те си казват, Йоанка, брат, аз ти гледам клиповете да се мотивирам. Какво ми говориш? После ми продаваш SMMA. Тоест, идеята, когато имаш видеа, е те да имат една посока. И, нали, със сигурност ти като човек в сферата от 2 години, ако си, със сигурност няма да експериментираш чак толкова много съдържанието. Защото има едно правило, когато става въпрос за social media, и то е правилото на 70, 20, 10. Маля, осъзнавам колко много полезна информация ви дам в това видео като цяло и вие буквално след това видео може да почнете да си отворите бизнес, да пишете на някой клиент с информацията, която съм ви дал и да продавате услуга за по 2, 3, 4 хиляди лева на месец. Както и да е. Всичко за феновете, нали така? Правилото 70, 20, 10. Какво означава това? 70% от съдържанието, което качваме в абсолютно всички социални мрежи е тествано. Какво ще рече това? Това е съдържание, което знаеме, че за нас работи. Ако целта ни е да станем вайрал, съдържание, което става вайрал. Ако целта ни е да правим converting leads, ако това видео да кажем примерно това видео всеки ден ти трябва 3 победи, ти прави много конвърт, знаеш, че това да мотивираш хората да действат, ти прави конвърт. Тоест, тук спадат всички видеа, които са тествани. Къде за 20%? 20% е взимаш най-добрите видеа от тези 70. Примерно да кажем 5 видеа от най-добрите от тези 70. И правиш малки промени. Не повече от 20% промяна. Не повече. Тоест, да кажем, че промениш леко хулка, промениш някоя дума, промениш съвсем леко начина, по който изглежда, но го задържаш максимално еднакво до това. Буквално само макс 20% промениш. Може би да кажем две неща да промениш. И то, най-вероятно, ако това видео е станало вайрал, има добър хук, т.е. няма да променим хука, може би ще променим топика. И то ще я направим много малка промяната. Да кажем, че си направил видео, така ми си в фитнес индустрията и си направил супер добро видео, което е outperformнало за това как да тренираш правилно корема си, за да имаш реална преса. След това
можеш веднага да го вземеш това нещо и да направиш как реално да ядеш, за да имаш реална преса. Примерно, нали? Това са малки промени. И след това идват 10%, които 10% са full on експеримент. Тоест, тук буквално хвърляме така неща и се молим да се случат. Но, нали, не ме разберете, че ако говорите за SMMA, примерно, тук ще сложите дропшипинг. Нали. Нямам това предвид. В смисъл, седи си в нишата, седи си в топците, просто нещо, което не сте пробвали. Сега, примерно да кажем, ако не сте правили motivational видеа, ще пробвате motivational видеа. И, нали, ако трябва това да го разделим на седмица, това би изглеждало 4 видеа на 2 на 1. 4, които работят, 2, които са леко променени и едно, което е пълен експеримент. И това би го ръмвал, примерно да кажем, месец, за да мога да имам 4 видеа, които са от тези 10%, за да мога да разбера дали те трябва да влязат в тези 70, моя грешка. Защото всичко, което е от тук и покаже резултатите, които искаме, автоматично влиза тук. И аз нещо, което обичам да правя, правя си една таблица и си я правя 70, 20, 10 и след като съм работил поне един месец с клиента, започвам да си записвам видеята, които са тук. Като естествено, когато започвате с някой клиент, вие имате само това и това. Което сега ще ми се кажете, добре, как имам това? Ами, просто от други хора. Хора в нишата, които работи. Така, или ваши клиенти. Нека се върнем към това. Това са нещата, които бих променил, общо взето относно съдържанието на иландския. Всичко друго смятам, че е окей. Така, нека продължим. Друго нещо. Все пак трябва да идват клиенти, трябва да влязат в унията. Имаме YouTube канал. Нещо, което е много подценявано, но много силно. YouTube канал. Не ти трябват много абонати, той има само 1000 и въпреки това съм убеден, че има поне 10 клиента, които да кажем, че ги продава на 2000 лева. Това са ни 20 000 лева от безплатна платформа като YouTube, където той качва по 3 пъти на месец. Ето както може да видим. Даже някой път е по 2 пъти. Може би това е едно от нещата, които бих оправил с профила на иландския в YouTube, а именно консистентност. Просто 2 видеа примерно на месец и това е. Не е нужно да правиш всеки ден, не е нужно да правиш всяка седмица. Просто по-скоро бих си сложил аз за себе си като график да го правя, защото YouTube е най-high ROI платформата, каквото и да си говорим. Другото нещо, което бих направил, понеже много хора не знаят, че YouTube е най-конвертинг платформата, но другото нещо, което не знаят, е, че в YouTube само под 5% са търсене. Какво ще рече това? Само 5% от хората в YouTube влизат в търсачката и реално си търсят видео. Другите, мисля, че нали, сега не искам да въложа нали, колко точно бяха като проценти, но общо взето останалите 95 са разделени на page, т.е. когато си влезем в YouTube, самия page, който ни излиза и recommended. Recommended са видеята, които ни излизат в дясно, когато си пуснем някое видео. Това са ни recommended. Тоест 95% от юзерите на YouTube използват page и recommendation. Тоест те просто отварят YouTube, скролват 2-3 пъти, пускат някое видео, следващото видео, което гледате или пак оттам, или отдясно и просто така гледат. Тоест никой не сърчва. Следователно, на нас не ни трябва да оптимизираме видеята си за search, които да са с keywords, които да са с еди си какво си. Ние трябва да направим видеята ни pleasing за хората и за алгоритъма. Тоест видеята ни трябва да имат супер professional thumbnail. И не говоря за тия бляскавите, лъскавите, в момента сега ще ви отворя YouTube и ви отварям моят YouTube в момента пред вас и ви показвам супер clean и минималистичен
А, Тъмнел, супер клин и минималистичен. Тъмнел, това е малко overkill, но все пак. Все пак супер клин. Клин, клин. Не искаме да правим тип Мистер Бист. Добре, не искаме да се смени езика. Не искаме да правим тип Мистер Бист тъмнели. Това работи за Мистер Бист. Защото Мистер Бист е ентертейнър, както и обясних. Не educator, не продава нищо. Той е ентертейнър. Тези тъмнели са пълен булшит, ако искате вие да правите нещо. Защото просто ще ги таргетира на грешната аудитория, което е много важно, когато говорим за social media брандинг. Така, прехвърляме се от това отвънка. Така че нещо, върху което бих поработил е, защото явно човек, който му обработва видеята, не е особено на високо ниво. Това мога да го забележа като човек, който също обработва видеа. Видеята, които обработва, не са на особено високо ниво. Доста са unclean, защото нито са супер елементарни, нито са супер сложни. Не казвам, че трябва да имате сложна обработка, но трябва да имате clean обработка. И смятам, че това не е clean. Нали? Мое лично мнение. Тоест, аз бих си наел, може би, дизайнер, който за 1000-2000 лева на месец, даже не мисля, че ще взема 2000, защото ако правим две видеа, да не кажем, че ще ни взема 100, това са 200, това са 800 лева на месец, това са под 1000 лева на месец, за доста по-голям шанс ние реално да правим нещо. И аз бих си наел дизайнер в женски род, защото жените просто много по-добре разбират това нещо. Каквото я си говорим. И бих наел дизайнерка, която да им прави тъмнелите. Не с грозна казино машина и да пише машинки, защото не говори кой знае какво. Бих го направил да е нещо свързано с хазарт. Навик номер 3, прави се само спри да мрънкаш. Това са някакви явно поредица искал да направи. Не става F400. В смисъл, много са... Как да ви обясня? Сигурно това са неща, които алгоритъма не би пушнал. Буквално със едно са направени на телефон за 5 минути. Което не е проблем, но в същия момент е и проблем. Нали, говоря как да го оптимизираме максимално много за YouTube и като цяло да работи. Тези видеа не знам дали са перформвали толкова добре или просто са били буснати и сега ще ви кажа защо. Защото е малко нестандартно. Добре, то просто тук е... Да, това просто е доста, нали, контравършъл темата. Също може би и са натурални, но да кажем са буснати, защото 13 дни 200 гледания, 2 месеца 300 гледания, 2 месеца 500 гледания, 1 месец 5К, 1 месец 1К. Нали, смисъл, average view му е между 500 и 700. Това е outstandard, т.е. с какво бих взел това видео и бих го направил по още 10 начина. Нали, с по-добър тъмнел, с по-добри неща. Както и да е. Общо взето това е за YouTube. Бих давал безплатна информация, защото тук отново тръгваме на доста мотивиращи неща, които вече малко губят смисъл. Защото ако ти ставаш като mindset coach, едва ли програмата, която продаваш е mindset, ти по-скоро продаваш в него с CS MMA. Тоест, ако YouTube, ако социалните мрежи, като Instagram ги държим да са motivational, аз бих направил целият YouTube да е изцяло educational. Бих давал супер много free sauce, както в момента го правя за вас в моя първи YouTube клип. Така, и аз за първия ми YouTube клип дадах повече информация, отколкото повечето хора биха ви дали за пари. Преминаваме към, може би, последния му ретаргетинг, а именно платени реклами. Така, аз няма да крия нищо, директно ще ви демонстрирам. Влизате в Ads Library, пишете името на човека или името на страница, защото рекламите работят с Facebook страница. И в момента мисля, че ме заби. Окей, файн сме. Аз няма да крия нищо от вас. Директно ви показвам Meta Ads Library. Пишете Meta Ads Library, влизате в нея, пишете името на човека или името на страницата му. Защо? Защото Meta адовете работят последния начин. Трябва ви Facebook страница или Instagram профил, най-често Facebook страница, към която линквате рекламите и те вървят от нея, защото главно са във Facebook. Като ето, ако отворя така, ми отваря неговата Facebook страница, която е Йоан Йончев. И както виждате, тази страница няма абсолютно нищо, освен профилна снимка и линк. Няма абсолютно нищо. Има 3,2К фолуъра, които всички са дошли от реклами. И това е.
Общо взето това е. В смисъл, трябва ви страница в Facebook, която се прави много лесно. Не ви трябва профил, трябва ви страница. Тоест, след като имате профил, справите страница. Няма значение. Това е Meta Ads Library. Да кажем, пишете името на Йоан Йончев, ето виждат всичките реклами, които той някога е пускал и които още пуска, защото актив означава, че още вървят, които, нали, той има доста реклами, ето както може да видим. Така. И всичките тия реклами, които виждате, през които скровам в момента, са последните 2 месеца. Защо? Защото той прави вебинар в уния. Това означава, че той е имал вебинар, а той имаше даже мисля, че 2, т.е. трябва хора да влязат. Както ето сега в момента, може да видите, аз мога даже да си му отварям рекламите, без абсолютно никакъв проблем. В момента новите онлайн бизнес, който позволява на клиенти хора в България да скарат на 2000 на месец, така. Да, мисля, че вече предлага Bizop. Не. Отново е SMMA, защото това е Ангел, това е това от другия дете изкарва и той 10 000 лева на месец. Предполагам, не ги изкарват, нали, нищо лично. Ето, само за коучове, консултанти и експерти, дадах безплатно видео, в което ви показвам, така. Това е фриби, което предлага за новата му таргет audience, именно коучове, консултанти, ако си коуч консултант. Ето, той в момента ръмва B2B funnel, но по същия начин, като, нали, прави сторията и прави платени реклами. Платените реклами са абсолютно Искам нормални. да те поканя да се запишеш за напълно безплатно вечерно събитие. И знаеш ли кое е най-интересното? Днес изкуственият интелект дава възможност на обикновени хора да изградят реален доход онлайн, без да продават продукти, без начален капитал и без да плащат за реклами. Става дума за нов модел, който хиляди вече използват, за да си осигурят стабилни, допълнителни или... Добре, няма значение, няма нужда да гледаме цялото, предлага събитие. Ето. Той го е променил в момента. Добре, в момента е друго. Той явно използва един и същи линк. Я да видим тук. Да, няма значение. Предлага в момента B2B и B2C. B2C са вебинарите от бизнес към човек и B2B е към друг бизнес, както тук търси коучове консултанти, това се водят бизнеси, дори да са един човек. Като ето, той ръмва реклами, примерно тази реклама е ръната на 1 декември, тая на 1 декември, той е рънал 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Добре, аз не очаквах да се толкова много. Това са 40 и 3-4 реклами. 45, 46, 47. Да. Затова обаче ще ми трябва калкулатор. Защото това вече не мога да го сметна много. Да кажем, че има 47 реклами. Минималният бюджет, който аз съм видял резултати за мои клиенти, за мен, като цяло е $30. Така, това той го дава на ден. Искам да ви кажа, че в момента сме 10 декември, т.е. тези реклами са ръмват от 10 дни. Активно. Тоест това са $14,000, което долар до лев е 1,68 по 1,68. Това са 24 000 лева. Само до момента дадени, което сами му си направете на сметка, за да човек да дава 24 000 за 10 дни, колко пари изкарва. Като имайте предвид, че той освен тези реклами, в момента е пуснал нови. Нали? И дори да ползва по-малък бюджет, който не вярвам, под $30 малко няма смисъл се пада, може би 15, много рядко, но в повечето случаи се ползва този бюджет, така че сами виждате за какво стана въпрос. Общо взето, просто пуска реклами, които са с цел да влязат в неговия линк, или се запишат за обучение, там влизат в вебинар, там той им говори информацията, която е решил. Накрая им пуска линк за запазване на срещи, който е Calendly. Calendly линк, оттам запазваш среща, даваш си телефонния номер е това, те те букват за среща, оттам клоузъра и appointment сетъра се свързват с теб с идеята да ти продадат обучението или нещо. Освен ако няма и директен линк за buy. Понякога го има директен линк за buy. Директно просто след вебинара влизаш и си купуваш. Общо взето, нека се върнем към началото, за да ви обясня цялата фуния. За цялата фуния е
органично и платено съдържание, това е много важно, което да ги вкара. След което органично съдържание и сторита, които да ги накара да се влюбят в теб, буквално да имат доверие на теб, които са тестимониали, които са всякакъв вид неща, които да накарат хората да чувстват по-добре, както тук обясних. Лайф нещата, резултатите, видеята, в които мотивираш хората, показваш резултати, всичко, YouTube с тебе и това е начинът, по който бидваш доверието. Накрая с това доверие ги вкарваш в вебинара и оттам им продаш. Общо взето, това е фунията, която Йоан използва и доста малко хора, между другото, в България използват, защото просто са глупави и не знаят как да продадат инфо. И аз тук що ви разбих изцяло. И буквално с информацията, която ви дадах, още утре можете да отидете и да скалирате вашия инфобизнес или просто да продавате на някой. И смешното е, че буквално в това безплатно видео ви дадах повече информация, отколкото 99% от коучовете в България биха ви дали платено. Аз ви изсипах напълно безплатно. Така че, ако имаш инфопродукт, искаш да ти помогна с това да го скалираме и да продаваме повече с доверие, а не с тъпи гледания, кликни линка долу под видеото и ще чакам на среща. Peace out!